И така, твоя ден продължава. Включваме сега Николай Вълканов, изпълнителен директор на Сдружението за модерна търговия. По повод всичко, което наблюдавахме като истерия и паника с опашки и бой пред щандовете в няколко града в България, не само в София, за олио. Всъщност това е темата ни. Здравейте, господин Вълканов. Искам да направя едно уточнение само, че хранителната верига, в която беше пусната конкретната промоция и се стигна до такива ексцесии, изобщо не е част от вашето сдружение. Важно е да го уточня, за да бъда коректна максимално към вас и разбира се към съдържанието, което представяме на нашите зрители. Здравейте! Добро утро! Част от сдружението. Част от сдружението ли са? Да. А, това е нещо съвсем различно. Затова ще ви попитам, има ли някакви правила тогава, които спазва всяка една хранителна верига, макар и те да са вътрешни правила, за това, когато се пускат промоции, да се прави някакъв алгоритъм на допускане на тези хора, за да не се стига до блъсканици и до бой? Всяка компания има такива правила, разбира се. И всяка компания должна да осигури спазването им. Предполагам, че наистина колегите не са очаквали такъв наплив, но също така съм абсолютно убеден, че доколкото ги познавам, разбира се, колегите, които са отговорни за това, ще те си понесат съответните последствия. Ще има някакви наказания вътрешни, вероятно, уволнения или някакви други? Това не съм аз човек, който да го кажа. Днес очакваме, между другото, официална позиция от конкретната хранителна верига. Кажете ми, можем ли да говорим, че в някакъв момент може да има недостиг на олио? Всъщност тази истерия, доколко оправдана и резонна е? Какви са данните, които имате вие? Защото държавата вече започва проверки за спекула в цените. Успокоява, че изобщо до недостиг на олио няма как да се стигне. Вижте, от ден първи на военния конфликт в Украина сме в постоянен диалог с отговорните институции. Проведохме среща с министър на икономиката госпожа Корнелия Нинова, с министър на земеделието господин Иван Иванов. От наша страна представители на правителството получиха уверение, че логистиката на търговските вериги не е нарушена, ритмичността на продоволството ще се запази. И същевременно подчертахме необходимостта търговията в рамките на Европейския съюз да продължи да се извършва безпрепятствено. От страна на правителството стана ясно, че България разполага с достатъчно зелени и маслодайни култури, за да посрещне нуждите на населението до реколта 2023 година. Разбираемо е, хората са притеснени, все пак се води война на няколко сотен километра от българските граници. У нас все още има широки групи от населението, които изпитват материални затруднения. Психиката на хората се поизмъчи последните две години покрай COVID и те са много чувствителни към информационните потоци. Но искам да ви уверя, че ще се справим с тази криза и ще се справим като общество с нея. Тоест, към момента няма абсолютно никакви основания към днешна дата за притеснение по отношение продоволствената сигурност на страната. Чудесно. Много ясно и точно го казахте. Това беше важно да го уточним, за да не наблюдаваме подобни ексцесии, които видяхме през предишните дни в различни хранителни магазини в цялата страна. А да не говорим, че имаше и един смъртен случай. Разбира се, там те първо ще се проверява. Едно ще стане ясно. Кажете. За дълги години напред, може би в медийното пространство, и това оказвам от позицията ми на експерт по аграрни въпроси с над 10 годишен опит. България е огромен производител на зърнени и маслодайни култури. Тя е 11-я най-голям износител на пшеница в света и третия най-голям износител на слънчоглед в света. Страната ни произвежда много повече и брашно, и зърнени продукти, други и растителни мазнини, включително олио, в пъти повече, отколкото потребява. Правителството нееднократно изяви ясен ангажимент, че няма да допусне чрез износ част от количеството да напусне страната, така че да има някакъв дефицит. Сами виждате, че са дефицит. Не мога. Разбрах ви, бяхте изключително точен и коректен в изказа си за това, че към момента, към днешна дата няма никакъв риск и в този смисъл хората да бъдат спокойни. Това е важно да се уточни. Искам обаче нещо друго да ви попитам. Добре, проблем нямаме с недостига, изобщо това не стои на дневен ред. Но спекулира ли се по ваше мнение с цената? Споделете ни вашата позиция, вашите наблюдения, разбира се, до там, докъдето може да стигнете. Защото и вицепремиерът Корнелия Нинова, министър на икономиката, заяви и вчера обяви в интервю пред БНТ,
че спекула според нея има, като даде и конкретни примери. Как е възможно да има такъв ръст на цените за два дни, след това да има спад в тези цени? Нормализиран един вид. Ще отговоря последния начин. Нормално е все пак да виждаме покачване на цените на основни хранителни продукти. Защото основната суровина за производство в земеделието са химически торове. Те поскъпнаха над 6 пъти за последната една година. Няма как, след като това, което трябва да вложиш, за да изкараш като продукция, увеличава себестойността ти в пъти, няма как част от това поскъпване да не се пренесе и нататък по веригата на доставки. От тази гледна точка, казвам отново, известно поскъпване неминуемо, това трябва да се разбере от всички. Въпреки това, конкурентната среда в страната и по отношение на производство на суровини, и по отношение на преработката, и по отношение на търговията е достатъчно силна и има достатъчно механизми, за да убира по пътя на веригата на доставки голяма част от това поскъпване и това се случва. Така че има, отново казвам, достатъчно суровина и тя се преработва. Въпросът е дали става въпрос за спекула или не. Цени. Как скачат цените? Абсолютно оправдано или наистина някой спекулира с тези цени неоправдано на гърба на хората? Това е... Вижте, сигурно има и недобросъвестни играчи. Това аз нямам пълния поглед върху пазара, сами разбирате. Да. Но тук искам да направя едно друго важно уточнение, за да не, как да кажа, да не сравняваме краставици с ябълки. На финала вчера, сме. Например, влязох да купа нещо от голяма търговска верига в страната. Там наистина имаше олио, което струваше 5,60 и нещо, примерно. Нарочно се загледах в етикета и на етикета пише високо олеиново олио. Т.е. това е продукт с качествени характеристики, различни от обикновеното олио. То винаги е било по-скъпо, тук ви подкрепям в това, защото аз съм обръщала внимание. Да. Да се продава на по-висока цена и това олио да също да се продава на по-висока цена. Има различни олия на пазара. Те са с различни покупни доставни цени и с различни продажни цени. Това също трябва да се има предвид. Добре, господин Вълканов, благодаря ви много за това, че отделихте това време тази сутрин в началото на работната седмица, за да се включите в нашия ефир. Пак да уточня, днес очакваме официалната позиция от конкретния магазин, хранителна верига, в която наблюдавахме това наистина, не знам как да го определя, тая борба за олио, стигна се до бой. Невероятни блъсканици. Имаше един човек, който за съжаление и почина там. Подозира се, че е получил инфаркт. Разбира се, това те първо ще се уточнява. Дали трябва да има някакви вътрешни правила, когато се пускат такива промоционални цени на различни стоки? Това е въпрос, който, ако имаме възможност, бихме го задали веднага.